Гласуваме и с машини на балотажа, обяви ЦИК. Другиран се блъсна в патрулка с пътни полицаи във Варна. Бурята Киаран взе жертви в Западна Европа. Здравейте, това са обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. В неделя ще гласуваме и с машини. Процедурата по удостоверяване на устройствата и софтуера за гласуване е завършена по правилата, съобщи Централната избирателна комисия. Ще стигнат ли на време машините до изборните секции? Въпрос към Ванина Неткова. Добър ден! Добър ден! Планът е днес след обед окончателно да стане готов графикът за транспортиране на машините и устройствата да тръгнат за страната. До тогава те се пазят под охрана в склад, за да може всичко да е наред и в 7 сутринта в неделя на балотажа да започне без проблем гласуването, то устройствата трябва да стигнат в секциите най-късно утре. В ефира на BTV заместник-председателят на Централната избирателна комисия Росица Матева посочи, че този път всичко е свършено по правилата, няма съмнение и машинен вод ще има. Така, на втория тур на местните избори се очаква да гласуваме в общо 7250 секции в страната, като в 5900 от тях този път ще има и машинен вод. Не спират обаче и споровете за това къде се крие причината на първия тур да нямахме възможност да гласуваме с машини. Още от думите на Росица Матева, нека да чуем. Централната избирателна комисия беше обвинена, че саботира машинното гласуване и че го отменила, а не се задава въпроса как може един заместник министър да постави под риск изборите в България. Причината за това да няма машинно гласуване на 29 октомври бяха действията на заместник министър. Централната избирателна комисия не участва в активни мероприятия, както и се надяваме повече да не бъде въвличана в политически скандали и в така разменените реплики между политиците. Все пак ние сме държавен орган, независим държавен орган. Няма как да не се съобразим с информация, пристигнала от друг държавен орган, на когото е възложено да отговаря за националната сигурност. И към един призив от Асоциация Прозрачност без граници изпратиха отворено писмо, в което призовават отговорните институции да се борят с всички нарушения на изборния процес. ЦИК да напомни на секционните комисии, че трябва внимателно пред камерата на видеонаблюдението да показват как точно броят бюлетините, а пък МВР да се бори срещу купения вод. Ще стигнат ли машините на време, ще ви разкажем в следващите ни емисии новини. Благодаря, Ванина Неткова, с последните новини от ЦИК. А премиерът Николай Денков се очаква да коментира изборния процес и състоянието на така наречената сглобка. Десислава Ризова обобщава. Здравей, Деси. Добър ден и от мен. В последния ден на кампанията за балотажа се очаква официално изявление на премиера Николай Денков, който ще коментира както гласуването с машини, така и състоянието на некоалицията и сглобката. Припомням ви, че вчера лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че за него сглобката към момента не съществува и се очаква да свика партията си следващата седмица, за да решат какво правят в отношенията си с Продължаваме промяната и Демократична България. От Продължаваме промяната говориха, че според тях Бойко Борисов просто се шегува, но коментар по същество за състоянието на отношенията им нямаше от тяхна страна. Премиерът от своя страна направи вчера късно вечерта изявление. То обаче касаеше по-скоро изборния процес и не засегна отношенията в сглобката. Какво каза премиерът късно с нощи, като се обърна към гражданите? Вижте. Рекорден брой са сигналите, които постъпиха в Министерството на вътрешните работи по време на предизборната кампания, в деня на вота и в дните след това. Повече от половината от всички сигнали, 1115, са за купуване на гласове. Заявявам най-отговорно, че до края на изборния ден на 5 ноември правителството ще направи всичко необходимо, за да могат българските граждани, когато видят резултатите, да бъдат уверени, че изборът, кой да управлява тяхното населено място, е решен от жителите му, а не от изборни манипулации.
И така буквално до часове очакваме думите на премиера Николай Денков, както за изборите, така и за отношенията в правителството и не коалицията. Десислава Ризова с позицията на кабинета до момента. 6 партии и коалиции от Петрич внесоха жалба в Административния съд в Благоевград днес с искане за касиране на изборите. Сред жалбоподателите има и такива, които вече са избрани за общински съветници, но смятат, че изборният процес е бил опорочен от комисиите в секциите или от Общинската избирателна комисия в Петрич, които са забавили с обявяването на резултатите. От Общинската избирателна комисия отказаха коментар пред BTV, преди да са се запознали с жалбата на партиите и коалициите. Има различни сигнали, информации за това, че да речем в дадено населено място на кандидат общински съветник гласува той заедно с семейството му, липсват гласовете. Резултатите, които Общинска избирателна комисия оповести, трябваше до 48 часа след края на изборния ден да бъдат оповестени. Те ги обявиха 72 часа след това. На видеото се вижда, че има един резултат. В протокола има 10 гласа различни. Много поправки по самите протоколи, на които липсват подписи на самата комисия. България гласува на балотаж. Започваме в 7 сутринта. Новини на всеки час с най-важното в деня на вота. Избирателната активност, горещите сигнали, репортерските разкази, в обедните и следобедните емисии новини. Коментираме тенденциите и прогнозите. Точно в 19 обобщаваме деня на прага на развръзката. Обективно за вода. Акцентите в специалното ни студио. Кои са новите кметове? Прогнозите на социолозите. Местни избори 2023. За твоето място. На всички BTV платформи. Към другите водещи теми до този час, износът на лекарства за диабет е сред причините за дефицита им у нас. Това са мотивите на Здравното министерство за въвеждането на мярката, която временно ограничи износа на инсулин и други медикаменти. Според експерти обаче, това не е основната причина за липсата на лекарства по аптеките. Още по темата сега от Кристина Налбантова. Здравей! Здравейте! И в момента в аптеките липсват някои детски антибиотици, лекарства за диабет и инсулини. Това са лекарствата, които попаднаха в обхвата на забраната за износ, която Здравното министерство наложи вчера. Причините за недостига са много. Те са свързани както с производствени проблеми, така и с ритъма на доставките, а според Здравното министерство отношение имат и международната обстановка, в някои случаи и презапасяването с медикаменти. Но от Асоциацията за развитие на паралелната търговия с лекарства и от Българския фармацевтичен съюз не смятат, че предприетата от държавата мярка ще реши напълно проблема на пациентите. Чуйте още. На теория забраната за износ на определени лекарствени продукти би трябвало да означава, че те ще останат не могат да се изнасят от страната и ще има много повече за българските пациенти. На практика обаче все още нямаме гарантирана система, която да гарантира, че всяка една аптека ще има достъп до тези лекарствени продукти. Износът не е основна причина за недостиг на въпросните лекарствени продукти. Така че според нас трябва да се адресират истинските причини и да се търсят работещи решения, бидейки част от голямото европейско семейство, след като ние се затваряме към тях, къде очакваме помощ, когато на нас ще ни се наложи да осъществяваме внос по редица критично важни лекарствени продукти. Експерти смятат, че проблемът ще се реши дългосрочно, когато се отстранят проблемите в системата, която автоматично следи за недостиг на лекарства и ограничава износа им тогава, когато такъв се установи. Кристина Налбантова за дефицита на лекарства у нас. Тежка катастрофа във Варна тази сутрин. Другиран шофьор блъсна патрулен автомобил на кат, докато униформените патрулират движение. Инцидентът стана около 9 часа на булевард Васил Левски. С несъобразена скорост 41-годишният шофьор е настигнал и е блъснал отзад автомобила, в който са пътували двамата полицаи. Те са в болница с травми, като няма опасност за живота им. По случая се води разследване, шофьорът причинил катастрофата е задържан. По отношение на водача, същия е тестван за алкохол, като пробата е отрицателна. След извършена проверка за наркотични вещества и техните аналози, резултатът е положителен на кокаин. От света
И днес се очаква чуждестранни граждани да бъдат изведени от Газа през граничния пункт Рафа с Египет. Израелските части продължават сухопътната офанзива и ударите в северната част на ивицата, а в Израел отново пристигна държавният секретар на Съединените щати. В ивицата Газа хуманитарната криза се задълбочава. Част от палестинците се опитват да използват морската вода за дезинфекция. Страх ни от болести и епидемии и затова дойдохме на морето, за да се изкъпем, да изперем дрехите и да измием децата. Нямаме никаква питейна вода. Заради липса на гориво и разрушена инфраструктура, доктор Азин Алдин обикаля пациентите си с велосипед. Едно от препятствията е самият път. Понякога има бомбардировки и пътят е повреден, така че трябва да нося велосипеда на раменете си и да вървя известно разстояние, докато подмина развалините и разрушенията. Тази сутрин в Тел-Авив пристигна държавният секретар на Съединените щати, който по-рано заяви, че във фокус на разговорите ще бъде и съдбата на цивилното население в Газа. Ще обсъдим конкретни стъпки, които могат и трябва да бъдат предприети, за да се минимизира опасността за мъжете, жените и децата в Газа. И това е нещо, с което Съединените щати са се ангажирали. Няма да навлизам в подробности тук, но това е много на дневен ред. А Израел продължи през последните часове обстрела по Газа. Снощи командването съобщи, че град Газа е обсаден и са ликвидирани много бойци на терористичната организация Хамас. А тази сутрин през граничния пункт Керем Шалом между Газа и Израел са допуснати да се завърнат в ивицата палестински работници, които са блокирани и задържани на израелска територия след атаката на Хамас. Гръцкият остров Евбея беше разтърсен от трус с магнитуд от 5,1 по скалата на Рихтер тази сутрин. За сега няма данни за щети и жертви. Земетресението регистрирано в 8,5, епицентърът е на 9 км източно от селището Прокопи. Регистрирани са и няколко вторични труса. По данни на местните власти са се активирали свлачища. Бурята Киаран взе жертви в Западна Европа. Най-малко 3 загинаха в Италия, а други 4 се издирват. Най-засегнат е регионът на Тоскана, където реки са излезли от коритата си. Над 40 000 домакинства са без ток. Пожарните екипи са се отзовали и на много сигнали за отводняване или паднали дървета и в Пиза и в Флоренция. Училища и летища остават затворени. Бурята Киаран взе жертва и във Франция. В някои райони в Бретан и Нормандия беше обявено най-високо ниво на тревога за лошо време. А у нас синоптиците предупреждават за вятър днес и за валежи и бури утре. Днес в 15 области важи жълт код за ветровито време. В планините вятърът вече се усили до ураганен. Утре има условия за опасни валежи, бури и вятър в по-голямата част от България. Още в прогнозата за времето след минути с Станислава Цалова. Пожар в село Говедарци остави без дом 2 семейства с деца. Пламъците са изгорели 2 къщи и стопански постройки. Още от Симона Горчева. Здравейте, ние сме в една от изгорелите къщи тук в село Говедарци. До рано тази сутрин тук все още имаше нови разгаряния и екип на пожарната беше на място, за да ги потуши. Всъщност причината за пожара, по информация от пострадалите хора, е в запалено барбекю, което е направило късо съединение, съответно е запалило дървена барака и огънят се е разраснал и към двете съседни къщи. Чуйте повече в разказа на пострадалите. Светлана Пейчова и нейното семейство губят една от къщите. Ето това е моята къща, тук живеехме, тук останаха спомените, които сме прекарали и всичко се случи много бързо. Заедно с съседи започват да гасят огъня сами, докато чакат екипите на пожарната. Може би за минути се събра над 100 човека. Всички съседи се събраха, започнаха те, които с каквото може, маркучи, обикновени градински с кофи, но просто беше невероятно силен огън. Гасенето продължава над 5 часа. На другата сутрин още продължиха разчистванията от страна на доброволците към общината. Изнесени са по техни данни над 30 камиона. Пожарът вече е потушен, но пострадалите семейства нямат покриви и разчитат на помощта на хората. За напреше ни трябва доброволци, защото сме на прага на зимния сезон и буквално 4 деца са на улицата и 2 семейства. Благодаря на хората, които се отзовават. Благодаря, които ще ни помогнат, за да съградим новия ни дом.
Желаещите да помогнат на пострадалите могат да научат разкритите дарителски сметки на нашия сайт. За BTV новините, Симона Горчева. Правителството осигури 730 000 лева компенсация за абонатите на ТЕЦ Габрово. През тази зима 4120 абонати в града остават без централното топлоподаване, тъй като топлофикация Габрово преустанови по-рано тази година своята дейност. Според общината това е само половината от обещаната сума. Предвидената помощ е за около 4120 битови клиенти. С нея семейството на Марияна Боева се надява да покрие част от непредвидените разходи. Мислим да заложим един климатик, който сме го заявили, все още го нямаме. И с някаква малка печка, която духалка такава. Ако всички 115 домакинства в блок Дунав 1 изберат техния вариант, има опасност инсталацията да не издържи, защото сградата е проектирана за ТЕЦ. Блока е предвидено на всеки апартамент да ползва една мощност от порядъка на 11 кВт. Обаче, ако включиш едновременно печки, бойлери, отоплителни тела и други работи, тогава ще започнат да горят предпазителите. Решението е подмяна на вътрешните ел-табла. На прага на зимата обаче държавата все още не е спуснала механизма, по който ще бъдат компенсирани домакинствата. Ние питаме и отговор към настоящия момент нямаме. Защо се намалиха средствата наполовина? Как ще бъдат разпределени тези средства на хората? Компенсации изобщо не са заложени за 7 обществени сгради, 3 от които общински, като спортната зала, например. Не знам колко родители ще разрешат на децата да тренират при минусови температури. Имаме А група мъже, имаме баскетбол, имаме и стотици деца. От общината ще търсят алтернативи, което ще наложи преразпределяне на бюджета. За BTV новините от Габрово, Марияна Трифонова. Сега нещо любопитно от Бразилия. Специален училищен автобус за 4 ноги отвежда всеки ден кучетата на тренировки. Идеята е на школа за обучение, която организира транспорта за кучетата. Подобно на училищен автобус, всеки ден те се возят от домовете си към училището за дресировки и обратно. Вместо традиционните колани, те са вързани за седалките с поводите си, което им позволява да пътуват удобно и безопасно. Завършваме с кадри на първите монети с образа на крал Чарлз III. От кралския монетен двор показаха новия дизайн на различните деноминации от 1 пенс до 2 паунда. Изображенията върху гърбовете на 8-те монети ще са на растения и животни, вдъхновени от страстта на монарха към природата. Първите, които ще влязат в обращение още този месец, са тези от 50 пенса. Върху тях ще можем да видим атлантическа сьомга. Новата партида пенсове ще наброява под 5 милиона монети, докато в обращение остават 27 милиарда слика на покойната кралица Елизабет. Още новини на нашия сайт и в следващите емисии. Приятен ден!